Здравейте хора, това е първият епизод на Pixelmon. Аз съм MC Gamer BG. И това е първият ми клип в новия ми канал и нека започваме. Като за начало аз избрах торт. Да. Много странен избор, но нека продължавам. Намерих този Покемон център, там още един, но момента тръгна да търся гротото. За които не знаят, гротото е нещо като гигантско дърво вътре с покебол. И от покебола може да спечели покебол. О, покебол! Yes! Значи ще трябва да и спечели Power Bracer, който може да се клипва на покемона, нали? О, ето... тези априкорнис не видим да ги съберете, защото после ще трябват за покеболи. За да можете да хващате покемон. Много ясно. Извинявам се, ако се чувам много тихо, но просто е от микрофона ми. О, друг е прикорник. Някой ми пише, да това. Ало? Да. Да знаеш, че снимам. Какво? Да знаеш, че снимам. Окей, аз ходих на плаж, гадост. Компот ли да ти отворя? А? Компот ли да ти отворя, като ходя на плаж? Ми да, отвори. Ми лъжичка. Ми да. И лъжичка. Може да познаеш на какво снимам, но... Няма да познаеш на какво снимам. На Майнкрафт. Не. Турбаш? Подобно на Майнкрафт, но не е Майнкрафт. Турбаш? Не. Fuck you. Не. Смафука. Нека на коя игра? На Pixelmon. Fuck you. Мисля, че така беше. Две. Намерих два Покемон центъра и едно село. Изтъгно се заселва... Компот ли да ти отворя? А? Компот ли да ти отворя, че си намерил центъра? Да. И като намеря грото спалнер, ще ми отвориш ли компот? Ми да. Ще дам половината от компота. Ура! Компот ли да ти отворя, като ще ми даваш компот? Ми да. Като ми дадеш компота, аз ще ти го върна. О, намерих дъма! 6 лаксаплинга, 3 хляба, Iron Sword и Apples. Абе, чук, звъни на тая ипка, бе. Но звъни му тя, той го няма на майната. Аз не мога да го звънна. Ама той е на майната си, бе. Вика, че игра... той 10 часа играе това. На някаква си игра. Да, абонирайте се за този Муатес. Как ти беше канала? Моя ли? Не, бе. Много ясно, че твоя е. Дет Детно. Добре, абонирайте се за него.
Ако искате, не дейте, семите. Абе, Мимо не. Спирай линка на скайпа, дам на настроението и айде. Дай им. Не умеем, който няма скайпа. О, грото. Кома? Ко? Пак ли грото? А? И това е грот. Не, това е. И който не знае, ето това представлява грот. Ще да намеря входа. Сега ли снимаш на... Само. Да. Значи, кракате с 10 бутон в този покетбол и дава рандом матер. Значи това пак е за... Да. Шет. Тънко е, че като го махнете от покемона и го маха на цяло. Малко ми лагва, за което... Опа! Щом ти лагва, що снимаш? Не имам 20 FPS там някъде. Си като свинплеер, бе. Запознам много ясно по... И значи ще изоставям първия холм и заявявам в този там. Холм 2, където е. Човек в гротото може за втори път да се появи някакъв айтем. Ква? Нали знаеш там гротата? Уния гигантските дървета на пикселмон вътре с покебол. Вътре може да се появи втори айтем. Но да се взема малко храна. За изпът. И ако ви хареса клипа, абонирайте се за мен, дайте лайк, комент, шер. За мен е Детман. Той си прави мазна реклама, защото като циган. А той е клип, му дайте един даун. Майна се. Летик! Покер хел. Извинете, че читвам, обаче това покемон много искам. Бал. Покебол. Значи се пълвам само с един покебол. Бал, бол. Другите ще ги хвърля и когато се направя покебол, ще хвърля него. Спри са на място. О, мага! Забравих да го вкъпвам пак. Да. Се абонирайте за MSG Gamer BG. Майната. Давайте 1000 даун. Правя по-хубава клипа от тебе, така че мълчи. Да. В стария си канал има към 40 абоната. Какво ти лъжиш? Не лъжа! Ако се спомням, ще ти го кажа. Спомням, ще ти го кажа, човек. Значи, напъм тия покеболи. Ако му покажеш някакъв излишен канал, си нуб. Ще ти покажа канала ми само с един клип и 40 абоната. Искаш ли? Но така става поне гласа. Ти гласа ми ще го разпознаеш на клипа. И така, какво друго да правим? Ми е биса. Не мерси с тази част. Ларан, Пикачу. Аз пък имам Меприкорн, букво. Лапите. Лапите. Уизо. Значи, остана ми
Да, само един обитава прекорно, ще се правя ферма. Ако познаеш каква прекорно остава човек, ще ти дам 5 лева. Имаш един шанс. Розов, червен, зелен, жълт, черен или син. Черен? Майната ти, не познава. Знаеш каквото ми липсва? Черен като тебе. I'm not nigga. You're fucking nigga and you play nigga. Ти си нига, бе. Ти си циганик дори. You are nigga and play nigga. I'm not gypsy. You are gypsy. Fucking gypsy. Съжалявам, че пак такова. Слушай. От нея е gypsy. Кой е пипси? Много е. Пенис. Gypsy звучи сексаво, да е я. Аз съм gypsy, ти си gypsy. Ти си пикси. Пикняси. Защото си... Не знам какво си. Неопределен. Ти си пенисгатор. Добре, аз съм алигатор, добре. Не, ти си пенисгатор. Добре, разбрах, че съм алигатор, млади. Да, това е направено от пенис. What the fuck? О, как звуча. Какво ти чуе? Тук е някакъв огромен покет център. Кой има тук? Кой има тук? И сега, компот ли да ти отворя? Да. Добре. Може ли от сливе? Лъжичка, какво искаш? Не имам сливе. Това ти е пластмасовите. Те също така. Охо, май ще живеят тук хора. Да. Да. Тук да живея или не? Не, просто ще седна като съм по-наблизко. Ти си пенис. Пак си пенис. Си Денис Белята. Има един от нашия град му казва Денис Белята. Защото... Еми аз какво да правя? Компот ли да ти отворя? Не, сега Само компот. Друго също какво говори. Нещо друго искаш ли? Не, млакни! Някакъв рандом по радио. Еми, значи искаш млъкни, добре. С какъв вкус? Добре. Е такъв вкус. Окей. Какъв е адреса? Не знам, 24. Вие не знаете адреса? Улица не знам, номер 24. Така улица не съществува. Значи живеете в казаните. Не, в казаните няма интернет. Има, много неща има. Като... Знам, че ти бичия дума, ама не нужно да казваш. О, още едно Грото, се едно. Грото, готово не ми е интрата. Да. Не ли? Какво ми каза? Пенис. Сигурен ли си казаха? Пенис ми каза, добре. Fuck you. Съм да за пореден път, но говорих честно, интрото ми
този. Обичам се да се легавам на клиповете. Аз мисля, че ще кажеш обичам да. Да. Обичам те да ти бия шамари по дупета. Обичам да те шляпам в гърба, Аз пък обичам да ти ритам на работа. Ти не се вижда да се нарадваш. Съм че виждал, някой ми казва, майка ти, че има малък пенис. Ти. Ти добре, чулки. You're bitch. Всъщност те излагах. Липсват са ми две такова. Би такова, топки в устата, да, добре, такова ти липсва. Аз съм хейтър. Should I hold out? Măță gamer BG. Măță gamer BG. Măță gamer BG. Fuck bait gamer. Аз съм на 0 годинки. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. You're not likable. Какво? Говоря на хората. На хората. В Pixelmon има човеци. Да. Поздравили се с тях. Поздравили се с тях, човеците. Да. И как се казват? Тошо, Гошо и Дошо. Добре. Вече имам 4 жълти априкорниц, 3 червени, 3 черни, 3 сини, едно розово и едно бяло. О май гад. Си розов. Така, каква е тая игра? О, Magikarp. Magikarp. Какво правиш? Не знам. Паче. Какво правиш? Ти арчет ли си? Арчет. Арчет. Fuck yeah, bitches. Добре, малко можете да се игра на... Добре, останете да се играеш. Добре. После можете за мен. Окей. Няма ли да затваряш? Не. Всъщност ти ми каза. Само мънкаше под носа. И аз какво? Пак мънкаш. Компотно да ти отворя като ни. Пак мънкаш, човек. Компотно да ти отворя като нима, човек. Ти момиче ли се? Не. Момиче ли си? Не. Аз така чух. Брат, съм много зле. Но съм зле, болен съм. Трябва ми хапчета. Да, се. Така
време на време ще давам полезни съвети за Pixelmon. Не че аз много разбирам самия мод. Само скоро ще научиш от семплер. Той е Да, зубът по тези неща. аз днеска в един синглплеер си хванах легендарка. Човек, представи си колко голям покемон, значи щом го язда човек и краката ми да са в корема му. Представи си колко трябва да е. И всъщност има такъв голям покемон. Да, забравя как се казва. Ама нищо. Това е нещо като някакъв огромен дракон, нещо такова. Да, нещо като червен дракон. Пред мен беше сив. Точно забравих как се казва. Това не е точно дракон. И хора, ако се чуете какво търсят гротата. Той ще получи. Ще получи лайк от мен. Фоки. Амага. Аз съм още бебе. Така. Още едно грото. Май, че е грото. Не е грото. Какво? Нищо. Грого. Грото, не грово. О, лепрекон. Аз съм го брал. Лепрекон. Браво. Явно и това грото съм го брал. Да, факт. Да, shit the fuck, приятели. Да, това грото го брал. Да видим. Още един покет център, майче още едно грото. И още един розов лепрекон. По-нататък в някой клип ще ви, когато ще направя Енвил, Мистер ама Вика. ще ви обясня как се прави такова покебол. Покебол. Защото извън камера ще трябва да ходя за Айран и става много сложно. Що? Защото ме мързи. И хората да не гледат, че ме мързи да ходя едва на едва. Ще го направя извън камера, когато имам повече време. Когато ме мързи, разбира се. Окей, тъпо. Why not? История. Текуща. Любими. Една история за там. Време. Ага. Значи, о, yes! Покебол, колко са покебол? What the fuck? Пуре сторм, motherfucker. Що? Не бе! Не! На какво играеш? Не бе, у нас програма стрим. Steam. Да бе, човек, изведнъж написанаха на това. Big Picture и сега не знам как. И Pocket Center 4. Да, разбрах как е червеното. И така.
Така хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, или ръчичка нагоре, или ръчичка с пръстче нагоре. И коментирайте, и ако ви харесва клипа, се абонирайте, защото може да продължавам поредици. И това беше всичко от мен.